Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. А сега разглеждам няколко въпроса, свързани с Валтери Ботас, с неговата позиция в отбора на Мерцедес, като темите са свързани с това дали той би могъл да се възползва от една страна от това, което се случи между Фетел и Хамилтън, напрежението, което продължава да расте между двамата, довело до инцидент между тях, дали може да даде шанс на Ботас. Така, другата тема, която Петър Николов повдига, е за работата по принцип на финландските пилоти в отборите, за това, че на тях често се пада една позиция на втори пилот, на подкрепящ пилот. Какъв ще е случая с Ботас? Дали той ще се примири с ролята, която очевидно му предлагат в момента? Има още един такъв въпрос. Позицията на Ботас в Мерцедес в момента е доста добра. Самия факт, че Тото Волф така категорично, дори след срещите си, примерно с Флавио Бриаторе в Баку, те съвсем открито разговаряха, обядва той с Ники Лауда, съвсем открито е желанието на огромна част и от медиите, ако щете, на хората в целия свят да видят Алонсо в Мерцедес. Но категоричният отказ на Тото Волф, на Ники Лауда, на голяма част от останалите шефове в отбора, говори за това, че те са повече доволни от работата, която върши Ботас. Защото ясно е, че Хамилтън дори вече да е към края на кариерата си, защото и у него се вижда умора много. Близки до него хора са ми споделили, че той също умисля момента, в който вече ще се раздели с спортата. Или иначе, обаче, при Ботас ситуацията е много добра, защото дори да не спечели нищо през този сезон повече след победата си в Русия, той демонстрира изключителен отборен дух. Работата му е много добра по отношение на избора на настройки, по отношение на позицията в конкретните състезания и в крайна сметка мисля, че това, което прави, е повече от добро за него в перспектива да остане в Мерцедес и следващия му договор да не е за една, а да е примерно за 2 или 3 години. И когато той има подобен контракт в джоба си, той да бъде много по-силен и в един евентуален сблъсък с Луис. Защото той е наясно в момента, че отбората или иначе, след като Луис е в него 5 години, след като спечели последните си титли именно с този отбор, отбора работи прекрасно с Луис. Мисля, че Хамилтън е изключително бърз, а Ботас си дава сметка, че правейки най-доброто, на което е способен, например в последните квалификации, Луис е все пак по-бърз от него, но Валтери е в състояние да открие потенциал още в скоростта на колата, още в работата с гумите. Все пак младостта е на негова страна, а при останалите финландски пилоти, тъй като тук става дума за Ковалайнен, примерно за Кими вече в тази фаза от неговата кариера, при останалите финландски пилоти нещата стояха по различен начин. Примерно Хеки, според мен, никога не е имал този капацитет, който има Валтери Ботас. При Кими Райконен има едни натрупвания психологически, които плюс възрастта, макар че тя играе все пак не чак толкова съществена роля в модерната формула, но Кими е на така възраст, че вече не би могъл да има, ако щете, същата енергия да се бори в сблъсъците, както в миналото, плюс отношението на отбора, което е така не съвсем в негова полза и той го знае. Един куп неща са, които играят роля. При Валтери, мисля, че от тази група пилоти нещата се развиват най-добре. И при, да, някакво изостряне на ситуацията между Хамилтън и Фетел, още един техен сблъсък или нещо подобно, наказание за един и за другия, той би могъл да се окаже в една позиция да се бори за титлата, но наблюдавайки го добре в състезанието, примерно в Барселона или в Баку, или където и да е, просто той
винаги ще изпълни това, което отбора изисква от него. Отбора ще изисква от него да подкрепи Хамилтън, което според мен също е съвсем, съвсем логично. Така че, да, той е в добра позиция, може да се възползва от една такава ситуация, но по-скоро смятам, че ще бъде много прецизен в работата си в следващите месеци, ще се опита още и още да се интегрира в отбора. Той предпочете да работи с инженерния екип на Росберг, вместо да дойде Джонатан Едълс, примерно, с който той работеше в Уилямс, неговия рейс инженер, да дойде също в Бракли, за да работят заедно, както направи Алонсо, както направи Кими, както правят много други пилоти. Той предпочете да се интегрира по-добре в Мерцедес и да търси път за себе си в този отбор. И смятам, че това е правилният подход. Така че светлите дни са пред Валтери, според мен, повече от най-добрите. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.